Бройни дни остават до началото на предизборната кампания. Партиите стягат редиците. Готова ли е левицата за парламентарната битка и притеснена ли от новото ляво обединение? При нас в студиото е Румен Гечев от БСП. Здравейте! Здравейте, добро утро! Готови ли сте? Ето, на 3 март започва предизборната кампания за вота на 2 април. Разбира се, че сме готови. БСП е сериозна партия, която е над 130 години на политическия терен. В добра форма сме, добър колектив сме направили, имаме хубава програма. Най-важното е, че има с какво да излезем пред хората, тъй като последните няколко месеца особено успяхме с подкрепата на наши колеги да убедим да прокараме много важни социални неща, които се одобряват от хората, тъй като ние вече започнахме и не сме спирали да правим срещи с нашите потенциални избиратели и мисля, че нещата върват добре. Добра форма, ама по-малко сте, понеже 14 от членовете на БСП бяха изключени заради този знаков конгрес, който видяхме. Изключени са, защото нарушават устава на партията. Няма партия, която би търпяла такова вероломство по време на конгреса, грубо нарушение на устава и най-вече при демокрацията малцинството трябва да се съобразява с болшинството. А болшинството на конгреса беше смазващо, бих казал, като съотношение, така че няма нищо лошо човек да инакомислиш, но то трябва да бъде в границите на принципите на демокрацията, на гласуването, така че хора, които не са съгласни и не желаят да изпълняват устава, на която и да била партия, в случая БСП, естествено, че те сами са си решили да се оттеглят и не им желаем здраве и успех. Професор Гечев, как се борите с вътрешната опозиция в БСП? Защото знаем, че от години това е сериозен проблем във вашата партия. Ние не се борим. Вътрешната опозиция е добре огледана. Много малко от тях са по вътрешни подбуди. Те са добре смазани с различни подкрепи външни. Тъй като Българската социалистическа партия е проблем за много партии и е проблем за външни фактори, които не желаят доброто на България. Външни фактори, които искат да въвлекат България във война, които искат България да плати висока икономическа цена, а те да печелят наши партньори в НАТО, примерно, извън него. И ние винаги сме казвали, че Българската социалистическа партия е категорично за това България да изпълнява стриктно своите ангажименти, да речем, в НАТО, но ние не сме съгласни НАТО да става световен жандарм и да излиза извън границите на НАТО. Но ако с вътрешните си проблеми не може да се справите, как ще се справите с тия външни фактори? Не, аз казвам за тези проблеми, тъй като има сили, които бутат в БСП, насърчават, подготвят определени хора, които да създават проблеми, тъй като БСП защитава национален интерес. Има, разбира се, и вътрешни фактори. Не е тайна, че в България има, да ги наречем условно, олигарси, които също имат интерес да контролират политическите партии. А БСП не е от тях. Тя не са поддава на такива влияния и опитите, за които става дума, не успях. Нали, не е публична тайна това, че тия кръгове, които риеха вътре в БСП и създаваха проблеми, те са доста прозрачно свързани с, именно с такива олигарси. И сега, ако тези кръгове ги няма, очаква ли БСП по-добър резултат и хартиената бюлетина се връща? Това ще ви помогне ли за по-добри резултати? Хартиената бюлетина се връща, тъй като се връща Европа. Цяла Европа, целият свят гласува с хартиена бюлетина и винаги ще повтаряме, стига с тия хартияни коалиции, защото ти, които използват тази категория отново, за да уязват БСП, първо трябва да кажат дали са против Европа и световната демократична практика. Тъй като от 200 страни членки на ООН има 4-5 страни, където има само гласуване с машини. БСП даде възможност да се гласува и с машини, и с хартия. Това е желание на избирателя. Във всяка комисия има представители на партиите, има наблюдения с камери, така че да, обаче, професор Гечев, казвате, вие сте с Европа, обаче Европа даде оръжие на Украина, а БСП беше категорично против това да помогне. Не цяла Европа. Ние си гледаме националния интерес. Това, че другите дават оръжие, не значи, че ние трябва да даваме. Те и много европейски страни даваха на Хитлерова Германия, нали? Само че след това трябваше да носят отговорност пред великите сили. Съединените щати, Русия и Великобритания. Професор Гечев, какво ново БСП ще предложи на тези избори, на своите избиратели, защото чуваме непрекъснато за социалните приоритети, които имате, да, но тези приоритети ги имат и да кажем и от новото обединение Левицата. Те също ги изтъкват. Вие с какво ще бъдете по-различни на тези избори? Ама трябва да кажат другите с какво са по-различни. Българската социалистическа партия си има принципи, тя защитава интересите на работещите, особено младите семейства, на хората, които се намират в затруднено положение, на работещите бедни и ние не сме променили своята философия. Аз използвам случая за вашия чудесен въпрос. Ще настъпи хумор, сатира и забава, ако попитате
нашите бивши другари от левицата, какво ново предлагат те? Защото ако те предлагат същото, възниква един много интересен въпрос. Защо правят нова партия със същите принципи, които това са в 130 години? Това не ви ли притеснява как ще се раздели вота между левицата и между БСП? Не притеснява, тъй като избирателя много лесно ще разбере каква е разликата между оригинала и фалшивото копие. Да, обаче няма смисъл от създаването на нова партия, ако тя копира програмата на друга партия. Това противоречи на здравия разум. Категорични сте, че те ви копират, така ли? И ще бъде принос в световната политика. Ми досега не съм чул нищо различно. Те и не могат да дадат нещо различно, тъй като става дума за лични амбиции. Ама те казват същото и за вас, че вие не предлагате нищо различно там, че няма промяна във вашата партия, тъй като не е променено ръководството на партията. То точно това е хубавото. Българската социалистическа партия защитава националния политически и икономически интерес, защитава работещите млади семейства и българското семейство по принцип и защитава работещите бедни и защитава бизнеса малки и средния с конкретни стъпки, които сме показали през последните месеци. Ако има време, ще ви кажа и конкретни. Така че хората, няма защо Гечев да променя Българската социалистическа партия своя социален облик и защитата на националните, икономически и политически интереси. Напротив, ние се гордеем, че сме последователни и сме сигурни, че избирателите ще оценят тази последователност. Тогава става въпроса, защо след като вие и левицата имате доста еднакви цели, сега кой кого копирал няма значение, но защо не сте заедно на тези избори? Те казват, ние ги поканихме. Корнелия Нинова в частност не поиска такова обединение. Как шакани? Така наречените хора, които напускат партията и предават нейни интереси, шаканат голямата партия. Какво да ни канат те? Да станем като тях? Това противоречи на здравия разум. Ние ги поканихме, които са напуснали партията. Да се върнат. Или са отстранени от предишни ръководства да се върнат. Те не пожелаха. Къде го има това по света? Една 130 годишна партия, основна структура на обществото, ще се моли на 4-5 души, които даже не могат да седнат на една маса, да се присъединяваме ние към тях. Все пак и хумора трябва да има някакви граници. Професор Гечев, вие с кого може да седнете на една маса? Аз мога да седна с една маса и моите другари са всеки, който има идеи, които са полезни за нашата страна. Да ви попитам така, кои биха били евентуалните ваши партньори в новия парламент? Всички, които защитават национални интереси, това ще го видим по време на изборите, а и след изборите. В действие може ли да видим така наречената хартия на коалиция? Не, ние показахме на цяла България, БСП, че можем да работим по определени проблеми и с партии, които изглеждат неприемливи, десни партии. Успяхме ли да прокараме безплатни учебници до 12-ти клас? Успяхме ли да направим детските градини и яслите безплатни? Успяхме ли да увеличим срока на майчинство и компенсациите? Успяхме ли да увеличим минималната работна заплата? Успяхме ли да направим 3 крачки в преструктурирането на пенсионната система по европейски образец? Успяхме, защото можем да говорим с другите. И така, така като ви слушам обаче, да професора, излиза, че сте готови дори да разговаряте и с ГЕРБ и с ДПС, нещо, което много отричате по принцип. Не, никога не сме отричали, че ще разговаряме. Ние няма да правим коалиция, но това не пречи да разговаряме, не само, че не пречи. Аз мисля, че и като български гражданин, и като политик, винаги, когато има добри идеи, нещо, което може да бъде полезно на българския народ, което да защити националния интерес, е добре дошло. Важно е какво се предлага, а не само кой го предлага. Категорични сте, че не може да има коалиция с ГЕРБ, СДС и с ДПС, така ли? Ние сме го заявили, имаме решение на ръководните органи, така че нищо не се е променило и не е задължително да има такава коалиция, тъй като в световната политика и практика има различни формати на решение на определени проблеми. Както знаете, ние бяхме много близо при този изминал парламент, бяхме много близо до търсенето на такова решение и БСП беше най-близо, нали така беше, с третия мандат. Но, за съжаление, не сме достатъчно. Откъде си вадите изводите, че БСП беше най-близо, защото ГЕРБ предложиха състав на кабинет, който беше гласуван, Продължаваме промяната, се отказаха, но и пък и вие не стигнахте до премиер, който да бъде излъчен. Ами не стигнахме, защото ние поканихме всички парламентарно представени сили. Водехме разговори с тях, но колегите от партията на промяната предпочетоха по техни, това си е тяхно решение, което не уважаваме, не го приемаме. Но те решиха, че е по-добре да се ходи на избори и да загубим още няколко месеца и да караме по бюджет 2022. И както виждате, вече напрежението в страната почва да расте, тъй като парите на общините, на министерствата и на държавните агенции не стигат, тъй като миналата година инфлацията е 15%, а да кара с бюджет от миналата година, сами разбирате, че 15% това са колосални суми, които няма как да бъдат покрити в дейностите на държавните институции. И това налага
задължително да се направи кабинет на определени принципи и първата работа на този кабинет трябва да бъде приемането на бюджет 2023, за да излезе цялата икономика и държавата от стагнацията, в която се намира. Смятате ли, че ще може да имаме редовен кабинет след тези избори? Точният от какво термин, ще зависи това? Ние от БСП ще работим за такъв кабинет, ако се спазват условията, за които казах. Това, което се прави, да е в интерес на България. Защото не само на думи, на дела трябва да е ясно, че ние можем да сме различни политически. И вие сигурно имате различни политически възгледи. Но когато става дума за интереса на нашите семейства, на нашите деца, когато става дума за националната сигурност на България, а тя има проблеми в момента, мисля, че първо сме българи, след това се различаваме идеологически. Финален въпрос, професор Гечев, към вас, понеже заговорихме за финанси, за пари, за бюджет. Как си обяснявате специализираната акция, която е в ТЕЦ-овете? Говори се, че държавата е ощетила и Европа за милиони. Милиона евро, да. Ами, ще кажа така, че публична тайна, че съдебната ни система, правната система на България не работи добре. С десетилетия се крадат пари, които са от държавния бюджет, крадат се от европейския бюджет. И тук въпросът не е само в престъплението, което не е наказано. Става дума, че това са средства, които вместо да отиват до българските семейства и до българския бизнес, до българската инфраструктура, те отиват в частни ръце. Яхти, островчета, луксозни стоки и най-страшното, между впрочем, което се подценява. Най-страшното, знаете ли кое е? Най-страшното е, че хората, които нарушават закона и крадат, използват тези средства, за да купуват изборите. Нали? Да, прокуратурата ще каже това. Че купуването на десетки хиляди гласове струва десетки милиони. И тия десетки милиони, те не са си ги изтеглили от влоговете на семействата, за да плащат за купуването на гласове. И затова най-страшното е, че не само, че крадат, но с тези пари те изкривяват демократичните принципи на България. Да, има това ще бъде установено. Да. Ще разберем дали е така. Благодарим ви за този разговор. И аз ви благодаря. Приятен ден. И на вас успех на изборите.